Продължаваме с адвокат Емил Георгиев. Много теми. Първо, за как казахте в началото, че днес с това решение на парламента се създава една нова мини-бухалка, която ще бъде използвана срещу медиите. И то в условията на изтъняваща медийна свобода в България, защото зрителите знаят, че ние от година на година падаме надолу в класацията по медийна свобода. И сега, когато медиите ще трябва да действат в допълнителна сфера на правна несигурност, това само ще вгорчи и ще утежни, разбира се, тяхното положение. Как? Всъщност, тъй като вие много добре познавате закона и сте участвали в обсъждания. Аз участвах в работната група към Комисията по вътрешен ред и сигурност и до последно там се борех от името на Асоциацията на професионалните фотографи, които представлявах наистина про-боно, защото вярвам в идеята за свободно изразяване. До последно отстоявах, че така както е разписан прословутия член 25Д, който последствие стана на 25З, това ще накара всеки един журналист, но също така фотограф, но също така преподавател, може би писател, автор на текстове, ще го накара преди да спомене някого, някое лице и да му обработи по този начин личните данни, защото споменаването на името на конкретно лице, обработка на лични данни, ще трябва да го вкара в един ужасяващ филм, да трябва да прави преценки, какви са тези лични данни, какво е тяхното естество, споменаването на тези лични данни, в какво би могло да въвлече споменатото лице и така нататък, и така нататък. Нещо, което представителите... Пълен абсурд е и представителите на тези професии, те не са специализирани юристи в областта на защитата, защитата на лични данни, за да могат да го правят това нещо. Най-ужасяващото е, че на моя аргумент, комисията защита... Аз казах, нали, на председателя господин Караджов на КЗЛД, казах, вижте, това е нещо, което вие трябва да правите като преценка. Ако имате съмнение, че е извършено нарушение и така нататък, вие не можете да накарате така наречените администратори, а именно представителите на медиите или фотографите или учените, те да правят тези преценки предварително и след което да ги биете по устав. Защото какво ще стане при една проверка от страна на КЗВД? Те ще ви дойдат на вас, например, вие сте журналист и ще ви кажат, вие сте споменали еди кога си сте употребили лични данни или сте ги показали на вашия екран от телевизионното студио. Искаме сега тук да ни докажете, че вие сте направили всички онези преценки, към които ви задължава член 25Д, алинея 2. Примерно, вие споменавате някакво лице, вие споменавате Бойко Борисов, споменавате други лица. След малко ще говорим, примерно Елена Йончева ще споменем най-вероятно. КТБ. КТБ е окей, юридическо лице, нали, но когато говорим за физически лица, им споменаваме имената, вие ще трябва да си подготвите едно списъче, че сте се подготвили, че знаете за какво става дума. Първо трябва да документирате откъде сте взели данните. Може би сте ги прочели в други медии, но трябва да направите тази отметка, за да я покажете на КЗЛД, когато ви дойдете на проверка. Вие трябва да направите това, преценка... Тази абревиатура. Комисия за защита на лични данни. Така, да, защото е много дълго. Да, защото е много дълго и заради това. Ще трябва да се подготвите също така да сте направили преценка какво може да е въздействието при употребата на това име, което споменавате на лицето. Може да се почувства. Може да се почувства много зле, точно така. След това вие трябва да познавате закона за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобито имущество, за да знаете дали въпросното лице не е някой от лицата, които са в този закон. Кмет, министър, замминистър и подобни. Който да държи суджук. И който подлежи, да кажем, на някаква. Той може да бъде споменаван по-често, нали? Но това също трябва да го знаете. И така нататък, и така нататък. Значи много е трагично е буквално положението. Аз смятам, че от всички държави членки в Европейския съюз, които трябваше да предвидят такива разпоредби, ние се справихме възможно най-зле. Аз когато участвах в работната група им давах австрийския пример. Австрийците се го решили изключително прагматично. Те казват, за медийни нужди една много голяма част от GDPR изобщо не важи. Така наречената дерогация. Да, ние искаме да освободим журналистите, те да могат да работят на спокойствие. Когато се налага някаква обработка на лични данни вече за целите на художественото изразяване, на журналистическото изразяване, така да трябва да се направи преценка. Но тази преценка не я правят администраторите, примерно фотографа, когато трябва да направи снимка, не той прави тази преценка. Тази преценка я прави комисията. И дава насоки, дава напътствия. При нас всичко е обърнато. За пореден път ние имаме поредната администрация, която иска гражданите да извършат работата и след това тя само да може да ходи, да прави проверки по списък и да налага санкции. Така, ясно е. Това е ужасно, защото... Само обяснете за секунда на зрителите, какво означава един фотограф? Защото нали си представяте всички тези мутри или някой, който
това, което се качва във Фейсбук, който е паркирал неправилно и така нататък. Той казва, ти с говорим, говорим за професионални фотографи, говорим за онези, които използват фотографията, за да си вадят хляба оттам. Нали? Значи, гражданите, които правят снимки за удоволствие или като хобита, не подлежат на тази регулация, но това говорим е важно, все, това е важно, все пак говорим за професионални фотографи, които снимат и които в днешно време един фотограф, за да може да бъде видим, той трябва да споделя продукцията си. Най-често в социалните мрежи има специализирани сайтове за споделяне на снимки, например Instagram. Знаете, че нощните и така снимки на Айфеловата кула с там имаме, там имаме копирайт проблем, да. Да, там проблем е малко какво по-различен. Какво да не се окаже, че нощна снимка на НДК е проблем? Не, при нас за съжаление, слава Богу, при нас това е уредено малко по-либерално на идея, но във Франция наистина най-зле. Но аз искам да кажа, че тази регулация, която вече ще влезе в сила, освен ако президента трябва да в нея атакува с вето или в последствие да бъде атакувана и пред Конституционния съд, тя за пореден път ще бъде и много сериозна пречка пред малкия и средния бизнес, защото хората, които се занимават с фотография, това са самонаети лица. Хората, които са в медийния бранш, особено по-малките сайтове, по-малките продукции, също са малък микро или семейен бизнес, те ще бъдат ударени. Те ще трябва да влагат допълнителни средства, да ходят да ползват юридическа помощ, адвокатска помощ. Сега, тук да не ми се разсърдат колегите. Но аз мятам, че и ние като адвокати следва да се занимаваме с малко по-смислени и сериозни неща, а не да обясняваме на хората как да се запазят цели от наистина регулаторния ищах на Комисията за защита на лични данни. Съгласен ли сте с тази оценка на колегите ви от Движение България на гражданите? Те в една позиция казват, че приетите промени в Закона за защита на личните данни са инструмент за разчистване на медийния пазар в България. Сдадените от депутатите правомощия, комисията става първи в страната медиен цензор, който ще спира материали, ще налага глоби. Свалянето на неудобни лица и предавания от ефир няма да спре, ще започне наново и така нататък. Може би е малко пресилено, особено с свалянето на материали, но аз мятам, че това, което със сигурност ще има предпоставки за това, да се правят, да се извършат проверки, те както винаги ще се извършват избирателно, никога няма да бъдат за всички и да действат за всички. И нека да не забравяме, че санкциите, които грозят някого, са огромни. Това е благодарение на GDPR, където наистина бяха предвидени много високи глоби. И това е буквално в състояние, една такава наложена санкция е буквално в състояние да затрие един бизнес, един медиен бизнес или един журналист или един фотограф, директно да го изчисти от лицето на земята. Има ли съдебен контрол? Има, разбира се, съдебен контрол, но... Да не стане като за съдебния контрол на Компи. Сега, има съдебен контрол и аз винаги като адвокат ще се надявам съдиите да бъдат онези, които да проявяват повече разум в този случай. Ако и много бързо, наложи много, бързо да се оформи, много бързо да се оформи адекватна съдебна практика, според която хората наистина да дишат една идея по-спокойно. Но на този етап, наистина, четейки закона, ние добиваме впечатлението, че става дума за нещо наистина много неприятно, което удря по един много чувствителен за нашата държава и за нашето общество, отрасъл, медиите и свободното изразяване като цяло. Ще призовете ли като Асоциацията на европейските журналисти в България президента Радев да наложи вето? Абсолютно го призовавам и ако желая, неговите помощници могат в моя сайт да намерят и подходяща аргументация. Аз имам разработка по този въпрос, къде са най-големите проблеми. Съответно, имах и надеждата депутатите да видят тази публикация, защото тя се споделяше страшно много и да приемат някакво малко по-смислено решение, но уви, те се изкушиха, най-вероятно защото не познават материята. Може да се свържете с Иво Христов, който е журналист, и с професор Друмева, за да дадете своите аргументи, ако решат да наложат вето. Коментара ви за това, което става с депутатката от БСП и журналистка колежка Елена Йончева. И с Гебрев. Сега, за Елена Йончева ще кажа, че ще започна с това, че не съм чел обвинителния акт, разбира се, или това каквото е предявено на нея като обвинение. Но от информацията, от публично достъпната информация, от медиите, излиза, че тя е трябвало в годините на възможно най-големия възход на КТБ, когато държавата държеше огромни средства в КТБ, нейният шеф получаваше приз мистър економика, нека да кажем, който беше връчен от Цветан Цветанов. Да, това беше важно. В годините, в които с средства от КТБ се придобиваха медии, държавни активи, приватизационни активи и така нататък, излиза сега, че в онзи момент Елена Йончева е трябвало да си направи преценка, че най-вероятно тези пари все пак идват от някаква престъпна дейност. Тоест държавните пари в КТБ са идвали от престъпна дейност. За мен това е абсолютен оксиморон.
По всяка вероятност това обвинение няма да издържи. Аз съм скептичен в това отношение, но искам да кажа, че обвинението в пране на пари е едно от онези обвинения, заради които прокуратурата е длъжна сега да изпрати сигнал до КПКОНПИ. И КПКОНПИ може на това основание също да започне проверка срещу Елена Йончева, която в края на краищата да завърши много трагично за нея, именно с едно конфискационно производство. И след това ще се окаже, че обаче в съда не издържа обвинението срещу нея. Няма никакво значение. Ние имаме изменение в закона, което беше гласувано от българския парламент, което казва, че няма никакво значение дали обвинението издържа пред съда, конфискационното производство продължава напред. Аз смятам, че е крайно време от едно такова подобно развитие да бъдат засегнати и така лица от управляващата гарнитура, от ГЕРБ, от техните коалиционни партньори, за да разберат всъщност за какво става дума, за да разберат истинския проблем с конфискационното производство пред КПКОНПИ и впоследствие пред съдилищата. Например, какво стана? Нали, прокуратурата разследваше финансовия министър Горанов за апартамента на Кръстника. Има ослушване. Какво става? Нищо не става. Като говорим за финансовия министър Горанов, имате притеснения за касовите апарати отново? Имаме, да, от Демократична България излязахме с цяла позиция по този въпрос, където призоваваме финансово министерство да даде повече време до края на 2019 година за бизнеса, който все още не може да се подготви, защото нека да кажем, че за последните 3 години ние имаме две големи изменения в тази сфера. Това всичко е свързано с допълнителни разходи, особено за малки и за среден бизнес. Има ли технологичен проблем? Има, разбира се, технологичен проблем, защото трябват касовите апарати, които могат да бъдат апдейтнати, нали, актуализирани, да бъдат актуализирани, това струва пари. Тези, които не могат да бъдат актуализирани, означава, че трябва да се купят нови. Има обаче много голям проблем за така наречения онлайн бизнес, хората, които се занимават с електронна търговия, те стават в България все повече. И те ще бъдат задължени да вкарат в употреба един софтуер, който НАП буквално им вкарва отгоре, ги задължава. Те ще трябва да го сертифицират и да го лицензират срещу заплащане. Няма да могат да бъдат свободни да ползват софтуер, който е адекватен. Т.е. той върши същата работа и най-вероятно може да бъде придобит някъде свободно или под свободен лиценз. И това отново създава онова прословото съмнение, че по регулаторен път, с изменение на наредби, се създава зорлен бизнес за някой, който е близък до властта. И досегашните действия и изявления на финансово министерство не разсяват това съмнение. Най-вероятно няма и да успеят за бъдеще да го разсеят. Много ви благодаря, адвокат Емил Георгиев от Демократична България.